Добър ден в петък, 4 септември. Вие сте с регионалните новини. Президентът Румен Радев разговаря с главния секретар на МВР Ивайло Иванов, директорът на СДВР Георги Хаджиев и председателят на ДАНС Димитър Георгиев. Държавният глава постави въпроси за случилото се по време на безредиците на 2 септември. Радев попита защо полицията е упражнила насилие над протестиращи и журналисти. Главният секретар отговори, че на брутална атака е била подложена полицията. Ивайло Иванов разказа, че протестиращи стискали униформените за слабините. Очаквайте подробности в следващите ни емисии. Нощта на 57-я ден на протести премина спокойно и без инциденти. Движението по Орлов мост и другите ключови кръстовища се осъществява напълно спокойно, след като снощи протестиращите за кратко разположиха палатки и кофи за буклук на улицата. Голяма част от жълтите павета, които летяха по полицията в нощта на националния протест в сряда, са открити при почистването на района и поетапно се връщат на местата им. Протестите продължават, а протестиращите са готови във всеки един момент да издигнат отново палаткови лагери и да блокират кръстовища. Липса на кворум провали днешното заседание на парламента, въпреки направените 3 опита за гласуване. Най-близо до необходимия брой от 121 народни представители беше регистрацията на 112 депутати. Единствената ни цел тук е да гарантираме машинното гласуване. И ще се регистрираме само тогава, когато се приемат тези текстове. Тоест от тук нататък БСП ще идват на работа, но няма да се регистрират депутатите. Да, няма да осигуряваме мнозинство за престъпните закони, които се канят да приемат. Управляващите с подкрепата на ВОЛЯ и независимите могат да си осигуряват кворум, така че тази тактика дали ще има резултат? Тъкмо ще дадат още факти за обществото да види истината. Как се осигурява такова мнозинство? На един с концесия, на друг с друго. Това ли е истинската политика, която трябва да правим? Сутринта в 9 часа на регистрация парламентарната група на Движението за права и свободи се регистрираха 12 човека. Въпреки 12 човека видяхме, че управляващо мнозинство ги няма. Най-вероятно обикалят министерствата за последно. И когато опозицията е там и се регистрира, а управляващите ги няма, явно не искат да ходят на работа. Днешният ден е ден на контрол, а би трябвало опозицията именно това да е нейният ден. Крайна сметка, те трябва да контролират правителството. Те явно не искат да контролират правителството. Друг ден би го разбрал. А второ, свалянето на правителството е описано в Конституцията. То не става с искане, а става с вот на доверие, вот на недоверие. И това ще накара управляващите, т.е. ние, заедно с патриотите и тези, които смятат, че правителството трябва да работи, да се мобилизират просто. Право на опозицията е да работи както реши, но мисля, че парламентът има доста неща да свърши и политически неотговорно да е подобно поведение. Последния ред сме. Ние видимо направихме каквото се зависеше от нас. На 2 пъти се регистрирахме. За мен това е нормалното поведение. Мислите ли, че кворума може да се окаже проблем за парламента от тук нататък? Не е сериозно. Да се налага политическа позиция или да се търси разрешение чрез игра с кворум. 14-годишно момче причини катастрофа, в която загинаха двама младежи на 19 години. Тежкият инцидент е станал тази сутрин около 3 часа и 30 минути на булевард Добруча в Добрич. Непълнолетният е управлявал служебният автомобил на баща си в компанията на още 5 момчета, когато заради висока скорост се блъска в стълб и преминава през мантинелите в разделителната ивица на булеварда. Пробата за алкохол на 14-годишния шофьор е отрицателна. Той ще бъде привлечен към наказателна отговорност за причиняване на смърт на повече от едно лице. А при тежък пътен инцидент на подбалканския път София-Бургас загинаха 74-годишна жена и 34-годишен мъж. Лекият автомобил, който се е движил в посока Калофер, село Васил Левски, е излязъл от пътното платно на десен завой и се е ударил челно в идващия насреща друг автомобил. Два специализирани екипа на пожарна и аварийна безопасност са извикани, за да извадят пострадалите. Заради инцидента беше затворен за движение под Балканския път в участъка на село Куртово. Най-вероятната причина за происшествието е хлъзгава пътна настилка поради падналия по-рано дъжд.
И към данните за разпространението на коронавируса у нас 158 нови случая на заразени с COVID-19 при направени над 7000 проби. Това на практика означава, че 2,24% от тестваните хора през последното денонощие са положителни. В болница остават 764 пациенти, 61 от тях в тежко състояние. Расте броят на излекуваните с 175 повече за последните 24 часа. Починалите се увеличават с 10-ма. Общо 658 са жертвите у нас на болестта. Върховната административна прокуратура предложи на финансовия министър и на управителя на БНБ да инициират промени в начина на формиране на обменните курсове на банкоматите. Поводът сигнали, че в курортите има устройства, които удържат до 15% от сумата при тегляне на пари. В Посвета и у нас ви разказахме за такива случаи. Сега от БНБ предлагат регулацията за таксата при тегляне на пари от банкомат да се приравни с тази на обменните бюра. От Централната банка посочват, че така ще се ограничи прилагането на изгодните обменни курсове при тегляне на суми от сметка с чужда валута. Районният съд в Дупница взе най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража срещу Васил Капланов Каплата. Припомняме, че той беше задържан на 1 септември, а срещу него беше повдигнато обвинение за закана за убийство на мъж от Дупница. Самият Капланов отрича да е отправил заплахи. Днес прокуратурата поиска от съда той да остане в ареста и припомни, че срещу него има образувани други две производства. Според защитата се правят опити Капланов да бъде задържан в ареста на всяка цена. Миналата седмица, припомням, Дупнишкият съд го остави под домашен арест по друго дело за незаконно съхранение на боеприпаси. Името на Капланов се свързва с изчезналия преди повече от месец Янек Миланов, но до момента все още няма повдигнато обвинение срещу Капланов за изчезването на младия мъж. Бившата жена на Капланов също беше разпитвана от разследващите органи. Казал е, че децата ти ще останат сираци. Това е възприял пострадалия, което го е накарало да възприеме като основател на заплаха това изказване на Капланов. Прокуратура прави всичко възможно да го задържи под стража. А защо смятате така? Не знам. Защото така казват. Това е другия проблем, който прокуратурата и полицията твърди, че той не оказва съдействие. Напротив. Да. Явил се на всеко повикване, показал е сградите, които живее. А полицията твърди, че те ги открили. Напротив, той ги е казал. Това е в разговор с него. Не, това не е мое твърдение, това е негово твърдение. Зрители на БНТ сигнализираха, че са им поставени скоби на автомобилите, въпреки че са платили таксата за паркиране в синята зона във Варна. Те твърдят, че са изпратили SMS, но системата е отчела некоректно въведен номер на автомобила. От синята зона съобщиха, че подобни грешки се случват рядко. Когато имаме такъв технически проблем, примерно един от мобилните оператори не обработва плащане в синя зона, ние уведомяваме всички медии и през това време не се поставят скоби. Проблем има, когато шофьорите не изпишат правилно номера на автомобила си или заместват буквите с латински. Стар модел мобилен телефон пък изпращал букви, които системата не разпознава. 99% от случаите гражданите бъркат или част от номера си, или не го изписват в цялост. Понякога служители на синята зона не въвеждат правилно в системата номера на даден автомобил. След подаване на жалба към нас, установихме каква е причината и тогава възстановихме сумата на граждане. Повечето шофьори казват, че нямат проблем с синята зона. До сега има ли сте проблем? Не. Всичко е наред? Да. Не, ние имаме абонамент, всеки месец си плащаме, паркираме. От синята зона съветват хората да ползват мобилното им приложение. Там номерът на автомобила, веднъж въведен, се запаметява в системата и грешки са малко вероятни. А водачите могат да платят и половин часов престой, което струва 50 стотинки. Как да се подобри сигурността на високите инженерни конструкции и летящите апарати? На това ще се обучават с нова модерна техника студентите от Техническия университет в Пловдив. Изпитателната им лаборатория вече има специализирано лазерно оборудване, което е финансирано по програма «Наука и образование за интелигентен растеж». От години декана доцент Християн Панайотов се надява лабораторията на факултета по машиностроене и уредостроене да се здобие с ново оборудване, служащо за визуализация и измерване на въздушни завихрения. За момента апаратурата се ползва за проверка на ефективността на конструираните от студентите дронове.
Тази система ни позволява да надникнем в самото течение. С нея можем да визуализираме начина, по който се обтичат телата и да измерим във всяка една точка от областта, която измерваме, какви са параметрите на въздушното течение. Системата има много широко приложение извън издръжливостта на летателните апарати. Тя спомага да се измерват визуално въздушните течения и завихрения при изграждането на високи сгради, ветрогенератори, соларни паркове, виадукти. Може да се ползва и при подобряване аеродинамиката на автомобили, охлаждането или затоплянето на помещения. Тя е мобилна, може да се измерят и реални процеси в природата. Тя е лесно преносима, побира се в 2-3 куфара, т.е. ние по всяко време можем да я разположим в походно положение и тя да бъде доставена на мястото, на което има нужда да се измери някакъв процес. В технологията се ползват най-съвременните компютърни методи за анализ, което се очаква да привлече много студенти в сложната наука на аеродинамиката, надяват се от факултета. Такива бяха новините до този час. Още актуална и проверена информация на нашия сайт news.bnt.bg и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и във Facebook. От целия ни екип хубав следобед. Довиждане!